Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването в търсене на истината по Национална телевизия България. Тези, които познават нашето предаване, с интерес очакват да обяви името на следващият ни гост, защото той със сигурност ще е интересен човек. Тези, които не познават нашето предаване, искам на тях да им кажа, че за да седне срещу мен в креслото един човек, трябва или да притежава уникални знания, или уникални умения, или уникална съдба. Интелектът на този човек изключително много ме впечатли. Неговите познания в много интересни области за нашето битие са много големи. И заради това аз реших да го поканя, за да му задам един от двата най-важни въпроса, които занимават моята личност и които са така от съществено значение за нашето битие. След малко ще видите, че той е един изключително ерудиран човек с разностранни интереси и познания, но ако трябва по някакъв начин да го представя, той е директор на Института за Т-наука. Т, българско Т. Разберете, какво представлява този институт и за какво ще си говорим, какви въпроси ще задам на този мой събеседник, ще разберете след малко. Искам да кажа добре дошъл в студиото на академик Цветан Гайд. Здравей, Христо. Здрасти. Въпреки, че отскоро се познаваме, аз казах, че си ме впечатлил с това. Обикновено хората, които идват тук, много добре ги познавам. От 15 години, от 20. А теб те познавам от съвсем скоро, но вече си говорим на ти. То, говорим има, си като знаеш, има един, така, една приказка древна, която казва непознати, пък добре познати. Човек да. Понякога може да вижда много повече близка родственост по дух с някой човек, като интереси, като възгледи, като мисия, ако щеш, отколкото дори понякога с някои роднини може да е много далечен като вътрешно съдържание. Да. Без да изплашим нашите зрители, можеш ли да ми кажеш какво представлява този институт за Т-наука и какво означава Т-наука? Всъщност това е нещо не е никак плашещо. Никакъв случай, нищо плашещо. Няма трансцендентна наука, но тук не визираме нещо свързано както е с източните практики на трансцендентална медитация. Да. Това е понятие в философията и не само в философията, изобщо разбирането за света като многоизмерен, мултидименсионален. Мултикакъв? Дименсионален, многоизмерен. Това е думата, всъщност дименсия, измерение означава. Ако да. Казваш някакви такива сложни думички, ще те моля да ги обясняваш на нашите зрители. Не аз го казах, аз всъщност казах термина, който е така популярен и го обясних и съвсем ясно какво означава. Многоизмерено. Както човешкото същество, така и света е многоизмерен. Има много пластове. Колко измерения има света? Как да кажа? Това бих отишъл в някакви неточности и дори бих казал, че има много популярни всякакви други теории. Точно в това не искам да обърквам умовете на хората. Факт е обаче, примерно човешкото същество, поне най-малкото според древните има три елемента или три тройки, ако възприемаме дух, душа и тяло, древната концепция за човека, но не е толкова просто. Нали? Древните имат в елементите, както е в, примерно в Питагорейството, сферите. Нали? Това са
много по-древни понятия, отколкото на изток чакри и така нататък, и много по-оригинални, много по-близки до нашата душевност и до това, което е древната цивилизация, заключена между реките Дунав, древното име Писон, Тигър и Ефрат и Нил, люката на човешката цивилизация. Но мисълта ми е, че най-малко, да кажем, ето 9 елемента, но те са така най-обобщени, които хората знаят така, от обща култура, дух, душа, тяло. Да. Обаче всъщност в тези 3 елемента бих казал, че има също поделементи и те са много важни. Кои са те? Е, това е една голяма тема. Да, ако искаш, да това направо ще отвориме. Да. В института по тези науки имаме и курсове. Това е изобщо целта е в този анализ. Имате курсове в института? Да, да, имаме. Не тоест, само това изследвания. Тоест, нашите зрители сега, които ни слушат, ако проявят интерес към това нещо, с което се занимавате, ти и твоите колеги в ФИ, могат да дойдат и да изкарат курсовете. Да, точно така. Трансцендентна наука се занимава точно с тези проявления на това много сложно човешко същество, защото това е една голяма тайна. Още древните, тази връзка с божествения свят, както те са го наричали, не искам да влизам в религиозно говорене, да. Но мисълта ми е, това са съвсем, това е духовна наука. Да, да, да. Защото в крайна сметка, когато говорим за дух и душа, ние мислиме, че там няма също принципи и също причинно-следствени връзки. Всъщност, да. Това е наука. Да. Това си има опитна сфера и си абсолютно наука и нейните проявления в сетивната реалност, на проявения, плътния свят, някои го наричат, но аз ще кажа проявения, явения свят. И тези закономерности са много важни и те са и в социалната област, примерно в семейството, в бита, дори в бизнес. За всяка една област много е важно всъщност човек да познава синхронизирането на тия елементи, защото човек е много по-сложно същество. В психологията някой ще говори за подсъзнание, несъзнавано, това е в юнгианската ние теория. Говорим, имаме тук един психолог, който идва, доктор Христо Гешанов. Много си говорим за подсъзнание с него и за най-различни степени на съзнанието и така. Да, юнгианската школа на Юнг. Карл Густав Юнг, тя е много интересни, има така, възгледи. Въпреки, че Юнг мога да кажем, че той самия се афишира като херметик, но какво означава това също? Има, за съжаление, много популярни такива New Age схващания, които са много вредни, заблуждават. Аз говоря за, защото херменевтиката, примерно, е цяла наука за разбирането, превода на тия светове в физическия, социалния свят. Но аз казвам, че това е модерна технология. Казвам модерна, защото трансцедирането на човека, дори разбирането на многото му пластове, не е елементарното разбиране за неговите постъпки, разбирането на неговите първопричини, за всяко действие, за всяко проявление в неговия живот, причинно-следствената връзка, тази наука се занимава. Та, много сложна тая наука, да, и, да, да, да. И сигурно не е точна. Не, напротив, много е точна, но бих казал, защото наистина това е много голяма тема, един човек не е задължително да знае как работи един самолет, но може да се качи на него. Може да се качи на него. Нали, да. Другото е, инженерите го знаят или пилотите как се управляват. Тоест, ние имаме екипи в много области, включително в изследване на древни артефакти, посланията, как древните са разбирали тяхната наука, но естествено съчетано с квантовата физика, най-новите достижения, човека като наблюдател на външния свят е и там, където се проектират неговите вътрешни очаквания. И това са реални духовни закони, които ние ги наричаме духовни, сякаш това е нещо абстрактно. Напротив, физическият свят е духовен. Материята, разделението на материя, дух е много късно се е случило в понятийната система, да, на хората. 18-19 век започва такива обяснения. Древният човек, пък и настоящият, трябва да разбира по подобен начин, че материята е всъщност плътно проявление на невидимото. Защото ние като казваме дух, всичко е дух от гледна точка на невидимото, от невидимите неща, които се проявяват видимите. Както човешките проявления, много хора казват човешки дух, да, проявленията, постиженията, големите технологии, откривателството, творческият гений на човека изхожда от неговия дух. Какво е дух? Неговия вътрешен, да, живот. Вътрешният, да, човек, който се проявява след това, външните резултати, проявления, проекции. Така че всичко е духовно. Да. Нали, всяка сфера на проявление също е духовна.
но хората се объркват заради религиозните понятия, заради отвлечени понятия на философията, които прави сякаш духовното да е отдалечено от тяхната битийност. Реалността, то е абсолютно въвлечено. Едно и също. Хора, които не го разбират, това обикновено страдат в проявленията на собствения си живот, било в семейство. Във всяка една сфера могат да духовното... Казах, че човешкото същество е многоизмерено. Има и в физическия план много измерения на неговия социален живот и битие. Значи ние се запознахме, всъщност аз тогава те видях, ти мен не, защото аз бях в публиката, да, на един дебат, ако мога така да го нарека, на темата трансхуманизъм. Да. Истината е, че аз до тогава не знаех какво означава тая дума. Сега долу-горе вече ми е ясно. Знаех какво означава транс, знаех какво означава хуманизъм, ама трансхуманизъм не знаех какво означава. И там ти ме провокира с едно твое изказване. Той имаше още двама други говорители, нали? Заради което аз ще ти задам най-сложния въпрос, който вълнуват хората. Но преди това да кажем само с две изречения. Какво е това трансхуманизъм? Виж, направо така директно се включил да стане ясно. Трансхуманизма не е само това, което в модерно време се говори. Обикновено става въпрос за нови технологии в генното инженерство или там, където човека машина, имам пред дух машина, киборгите. Да. Нали, тия нови технологии, които позволяват човека да навлиза в киберпространство и киберпространство в него. Да. Тоест надскачане на човешките ограничения, така бих казал, но в съвременния смисъл на думата трансхуманизма, както е възникнал като идеология, това е надскачане. Идеята, че той е биомашина или биохимична машина, и където, нали, фактически трябва да му се прибавят неща, които му липсват или са в дефект. Да. Нали, това е отвъд хуманизъм. Трансхуманизъм означава отвъд. Само, че в това е една заблуждаваща тема, защото трансхуманизъм има и много преди това, без да е наричан така, защото всеки опит на човека да надмогне ограниченията на своята среда. Въобще целият цивилизационен цикъл, модел е вид опит човек да отиде отвъд. Във връзката с трансцендентна наука, идеята човек да надскочи ограниченията на сетивата, на физическия свят и на, ако щете, човек е в една среда, в която животните, животинския свят е много по-пригоден. Той не е пригоден. Да. Нали, не е като животните, които имат различни, нали, тия, които се движат в водата, перки и така нататък. Други имат всякакви специфики, които ги правят способни, дали в хищниците в определена среда. Човек е много непригоден. Един вид той се пригаждал чрез интелекта си, чрез развитие на други инструменти, които са надмогвали неговата телесна ограниченост. Да. И между другото всички духовни течения и религии са всъщност древните жреци, това е тяхна наука. Да. Хората не го разбират, това мислят в един много ограничен смисъл, но това е начинът на хората да надмогват средата, в която си да я подчиняват и човеците са успявали. Това е основата на цивилизацията, да подчини външната среда. И въпреки, че човек е много по-слаб и непригоден към природата спрямо животните, той надделява чрез интелект, чрез духа, както каза, и управлява. И в този смисъл трансхуманизъм има различни видове. Т.е. древността, търсенето на божествения човек, търсенето на невидимите светове, които чрез тях човек да въздейства и на видимата природа. В много аспекти, нали, връзката микро и макрокосмос, микрокосмоса на вътрешния свят, който е също безкраен, както и вънкашния макрокосмос, който също е безкраен, но има взаимовръзка. Тая взаимовръзка между микро и макрокосмоса е всъщност елемента на божественото. Изглежда сложно, така като говориш. Не, всъщност е много просто. Вътрешния наш живот и външните проявления, още древните са търсили тая връзка, моста между двете. Ами те май са го знаели по-добре от нас. Някои от тях са имали много повече точно интелект в тая връзка. Аз нощ имах вечеря с едни приятели и си говорихме как е възможно това древно знание, което хората са имали, което моята прабаба го е знаела, а сега професор го открива и му дават Нобелова награда за това. Аз не мога да разбера. Примерно за паметта на водата, знаеш, за мълчаната вода в българския фолклор и така, където не се говори около нея, да не би тя да възприеме. Защото има фрагментация на знанието. Както между другото, изкуството също се опорочило, защото се фрагментирало, знаете, различни жанрови, то е станало музейно или театрално, импресценично. Всичко е било в единство. И то е представлявало мозък към също такива ини реалности. То не е било изкуство, а естество. В смисъл, свързано с естеството. Било в бита, хората са го живяли това нещо.
Вероятно, ти най-добре го знаеш, дори това, с което се занимаваш. И, в тази връзка и науката е била абсолютно приложна и всъщност отделният човек, дори колкото стана звучи, много голяма част, да не говорим вече хора, които са тяхната духовна наука, жреци или други, са познавали тия взаимовръзки и са имали много по-комплексно знание. Тоест, те са свързвали всички, имали си интегритет, тоест интегрален поглед към... Неотделен. Неотделен. Докато в днешно време има учени, между другото, които са в една кутийка и са много ограничени. Те нямат фактически енциклопедично знание и в много голяма степен ограничават разбирането и виждането, но пък в това те навлизат и се капсулират, но да кажем, ето както ти каза, водата, изследват едни неща, които но понякога губят връзката. Връзката, защо това е така? Всъщност, трансцендентна наука прави точно този интегрален подход, който да свърже различните дялове и в науката, и в познанието, защото те имат своята иерархия на степенуване на значимост и на приложение. Да. Това е изключително важно. Това е въпросът ти наистина уместен. Наистина е много. Сега да ти задам основния въпрос, заради който така ме провокира там с едно твое изказване и който мене много ме вълнува. Но преди да го задам този въпрос, ще направим една кратка пауза. С академик Цветан Гайд си говорим за важните неща в живота, за духовното, за те науката, за съвременните технологии, които навлизат в нашия живот и в нашия организъм. И сега е момента да му задам въпроса, който мене страшно много ме вълнува и заради който го поканих. Много хора, вярващи хора, казват, че наближава краят на света. Той е пророкуван в Библията. Мисля, че в Евангелието на Матей в 24 глава или някоя там от тия глави беше. Даже са описани белезите. Те питат Исус Христос кога ще дойде краят на света и той казва, нали. Обаче много хора смятат, без да са религиозни, без да са вярващи хора, смятат, че края на света идва поради други причини. Едните поради изчерпване на ресурсите. Други поради някакви катаклизми, които се случат. Трети поради надскачането на човешките възможности. Това, което говорим преди малко, нали, за трансхуманизма. Нали. И тогава ти спомена нещо, което на мен, аз го погледнах от друга гледна точка, до този момент не го бях разсъждавал по този начин. Защото се казва, че в последните дни ще бъде като в Ноевите дни. И аз си го обяснявам. Женеха се, развеждаха се, нали, разгул голям, секс, хомосексуализъм, всякакви такива работи. Аз си го обяснявам по някакъв такъв начин. Обаче, ти обърна внимание върху един текст в Библията и аз съм си го извадил сега. Искам да го прочета, за да могат нашите зрители да знаят какво точно се визира там. В уния дни, чета Битие 6 глава, 4 стих. В уния дни се намираха изполините на земята. А при това, след като Божиите синове, влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове. Те бяха уния силни, прочути старовременни мъже. Значи, Божиите синове, аз съм си го представил, винаги някакви хора, които са служители на Бога по някакъв начин, някакви свещеници. Да. Обаче в Йов, виж какво казва, първа глава 6 стих, то после се повтаря на друго място. А един ден, когато дойдоха Божиите синове да се представят пред Бога, и Сатана дойде заедно с тях. Опа! Хюстън, имаме проблем. Не е това, което съм си го мислил. Да. Това е изобщо много древна традиция. Кои са тия Божии синове според теб? Имало ли е смесване на видове, ако мога така да се изразя? И това ли е сега, което е възможно да се случи отново, само че по друг начин, което прави нашите дни като Ноевите дни? Ето това ми е въпроса. Абсолютно. По-простичко. Наближава ли краят на света и цялата тая технология
ли го обуславя или има някакви други причини. За това нещо искам да си поговорим. За края на света, понеже споменаваш, това зависи как го възприемаме. Примерно по времето на Ной, защото говорим точно новите дни, края, имаше край на един свят, но дойде нов. В смисъл, знаеш, че той, според както е в разказа, в битие, нали, в крайна сметка той, след като се оттеглят водите, нова земя, ново човечество, на тия, които са с него. Останали са 8 човека. Добре, да. Тук е много голяма темата, какво значи този кивот, защото според много наши изследвания, в този кивот всъщност древни познания, които, както виждаме след това традицията на кивотите изобщо, както в Египет, така и кивота на Моисей в Соломоновия храм, но това има много по-древни кивоти има и по нашите земи. Въобще той е модел, кивота, модел ковчега. На ковчеже, на храм или на, или на такова пространство, което има вътре за съхранени тайните. Редовно в древността вътре се съхраняват дали на глинени плочки, дали на други носители информация, знание, на идеограмна писменост, руническа и на други много древни форми на библиотеки. Да. Библията не е първата всъщност библиотека от познание. Така че може да говорим, че има пренос от стария свят на едно познание, но едно заключено познание, което след това беше достояние само на мнозина. Изобщо ние трябва да разбираме, че в древните писания това е митичен, това е мистериен език. Не е точна дума митологичен, по-скоро мистериен език. Език, който нещата не се казват буквално. Примерно, дори когато се казва за змията, за Едем. Да. Обаче това е термин, който много по-късно ще виждаме и Христос употребява рожби ехиднини, рожби на змията, чадата на змията, също синовете Божии. Изобщо това е една концепция, но това са казани неща на определен идеограмен език, като формули. Да. Това са формули, които всъщност съдържат съвсем друг превод и съвсем друго значение и не трябва да се възприема буквално, елементарно, както някой се опитва, за да ги изхвърлят от познанието тези древни свещени знания. Всъщност, те съдържат тия свещени книги. Не трябва да буквализираме нещата, абсолютно, когато ги четем. Не. И в тази връзка, ето, когато говорим за край на света, говорим за преход от един свят в друг свят. Унищожаване на стария вид свят и нов. То и в Библията така се казва, нали? Точно така. Въпросът е кога ще дойде това време точно и наближаване. Така. И фактически за това се говори за ново небе и нова земя. Не, че няма да има земя и небе, но ново. Ново, подновяно. Точно. Даже термин е подновяване. Има термини пак и битие, пресътворяване на света. Да. В този смисъл. Но както и да е, интересно е това, което ти спомена. Веднага искам да кажа, древната традиция да се назовават дали ангелски чинове или ангелски сили, това е термин, между другото, възникнал всъщност от Шумер и Вавилон, после навлязъл в еврейската традиция, специално този термин, който означава вестители, но всъщност от цялите всички свещени писания, когато говорят за Божи синове, се разбират ангелските чинове. Ами тук аз от този текст, който току-що цитирах, точно това става се разбира ясно. Това, защото каза Божии синове се явяват пред Бога. Сатана, който е ангел, паднал, той е демон. Тъм но е ангел, искам да кажа, това е странното. Да. Ние трябва да разбираме, че нашия свят поначало е сътворен като хибрид. Сега ще кажа нещо, което е... Но това е много интересно. Дори когато човек е сътворен, дори според тези този мистериен, митологичен и по-скоро мистериен. Това искам да го разчепкаме сега го казвам, и да го да. Да, направо го казвам. Нали се казва, че когато беше сътворен човека, по Божия образ и подобие, му се вдъхна жизнено дихание. Да. И това дишане, то не е сътворено. То идва от диханието на самия Творец. Точно. В този смисъл, човека е поначало създаден да бъде в някаква симбиоза. Ние го наричаме, религията го наричат общуване с Бога, но ние ще кажем, поначало в нашата вътрешна, как да кажа, той структура, в нас, в самата структура е вложен определен образ, определено подобие, творческите ни способности, определени неща, дори самия език. Нали, ние говорим също чрез дихание, интелекта, паметта на човека е вдъхната и всъщност е интегрирана, или би казал инсталирана, ако използваме самоделен термин, както една програма инсталираш в компютър. Компютър е нищо без програмата. Той е един съндък, нали? Обаче, както и тялото е нищо без жизненото дихание. Важна е програмата, софтуера. Да. Обаче, когато говорим след това за един свят, сътворения свят, ние трябва да го разбираме триизмерния свят, като едно ограничение, в което Творец се ограничил, създал физическата реалност, която е много важна,
Защото фактически тя прави всички същества да имат и отделно самостойно съществуване, въпреки че творчески проистичат от самия, т.е. еманират от самия живот с главна буква, да, от самия творец. Сега това е не толкова сложно, ако го разбереме, че всъщност това е било задачата човека да бъде, и както и другите същества, да имат една самостоятелност, автономност. Ще използвам термин автономност. Да, това, това е ми свободна воля. Точно така. Може, обаче... Зато и сме я докарали тази земя, да, за това положение. Но това не е било с цел човека да не общува с този, който му е... нали, е дал жизненото дихание. Да, жизненото дихание, интелект, памет и всичко. Да. Словото. Това е информацията, която е типична в нашето още комуникиране, разбиране и същество. По-скоро, за да има автономност, това е за да общува човек като същество със същество. Да. Твореца като субект. Това е интересно обаче, че силите, които в древността, и това се визира в този разказ за Ной, които фактически имат тая грижа да създават един, т.е. не да създават, а да се грижат, да материализират. Тяхната мисия е да се грижат за един материализиран свят, както ние разбираме материализиран. Да. Т.е. 3D, или как да го кажа? Това е смисъл да бъде триизмерения свят, не другите измерения. В един момент има някакъв бък в системата, вирус в системата, и много от тия сили решават те да бъдат хибрид с човешкото същество. Да. Защото човешката природа, човешката душа е медиатор между световете, между невидими и видими. Самите ние като творци имаме възможност да въплащаваме идеи, слова, т.е. духове. Ако възприемаме, че идеите, конструкциите, чувства, емоции имат тая консистенция, бих казал, това, което как в началото, духът като цялостна структура на мислене, на интелект и така нататък. Тая способност е била узурпирана от едни други сили чрез измама. Както примерно се казва, духът на Левски е жив, продължава да работи, той го няма. Той е мъртъв. Левски, но той също той интегрира прави много повече, отколкото е правил тогава. Той интегрира нещо. Той е жив в този или пък духа на Спарух, или на апостол Павел, или на... Абсолютно. Това е както и тъмни сили продължават и чрез покойници, мъртви, диктатори и така нататък, да имат своето продължение в техни живи привърженици. Тоест, говориме за хибридност, която в днешния свят е абсолютно хибриден. И когато Христос говори за тия последни времена, точно това визира, тая хибридност, която ще стане много по-явна. Тоест хората стават проксита на определени идеи и ние виждаме, хората говорят за ушким мултикултурално свобода, но всъщност всичките хора са проксите на определени идеологии, определени структури, мирогледи, които са всъщност... Проксита, какво визираш под проксита? Имам предвид, че са само, как да кажа... само един вид външна изява на нещо, което е скрито и което е анонимно. Да. Това имам предвид. Да. Както нали, говорим в политиката за проксита, едни сили използват други играчи, пешки, пионки. Да. Това имам предвид. Това, което е станало тогава, което, това е между другото много древна апокалиптична литература, както говорим за времената на Ной, сигурно си чул Енохолите писания, но те имат оригиналите са всъщност на идеограмен език. Още... На Енох. Енох, да. Но... Е, той е този, който не е умрял на практика. Точно така. Никога, да. Нали? Между другото и апостолските послания. Той е първия, за който Библията казва, който не е умрял. Точно така. Но той разкрива всъщност точно това падение на тия синове Божи, ангелски сили, които стават хибриди с определен човешките дъщери. Да. И сега тук е интересният момент. И апостолите, Петър, апостол Юда в посланията си, в Новия Завет говоря, канал Новия Завет, споменават точно за тази случка. Това означава, че те са били много наясно и в учението на Христос, в това, което той преподава на своите ученици, защото това е учение, то не е просто някаква вяра, бе, вярвайте ме, то е цялостно учение. Виждали за света, за човека, и то е начин на живот, вярата като технология, като наистина методология на начина на живот, като начин на живот, става ясно, че древните наистина има повторение на тези неща и те са знаели за тази хибридизация още в древността. Всъщност, когато говорим, ние не трябва да мислим, има много така модерни тези за някакви изполини, защото се говори за великите мъже от тая епоха, че се раждат от точно този хибрид. Но аз мисля, тук е много важно. Точно така е написано. Да, но нашите изследвания, великите мъже не става просто, както някои мислят, трябва непременно да са великани в смисъла
чудовища по плът, нали, да имам предвид някакви много големи. Не, че това се изключва, но най-вече думата чудовище ми идва от думата чудо. Да. Говориме всъщност за магиостничество, говориме за много други тъмни технологии, които изведнъж, дори помислете, от древността започват тия идоли, които са средства, портали за определени духовни същности, които дообсебват човешкото същество, шаманските техники, разни други, да. Как да кажа, когато човека става, както в модерните филми, разни извънземни използват човека като, как да кажа, носител, само носител, биологичен, да. Така е било и в духовния свят. Тоест, ама той сега го има това. Великани са били в смисъла на използване неправомерно на определени сили, чрез духовни влияния, т.е. чародейство, различни форми, където има симбиоза, даже оня матриархат, в който жените буквално, ние може да виждаме, знаем и в древността, тия елементи ги има, едно извръщение, в което сигурно сте чували, или хората, говоря за зрителите, и ти си чувал тъй наречените храмови блудници, където хората спът с, примерно, сексуален акт с жрици, и така общуват с боговете, което е било също вид извръщение, но това означава, че тези жрици са били наистина тела, носители на съвсем други същности. Тоест говорим за хибридизация. Всъщност, дори когато в древността се говори също и до упоклонничеството от определени, да кажа, пророци, това са били визионери, те са разисквали точно тези извръщения, това обсебване, обсесия на човеците, а в днешно време това може да видим, че става по по-анонимен начин. В името на човека, заради човека, заради този трансхуманизъм, човек да стане много по-разширен, но това го прави и зависим. Ние виждаме какво, т.е. вече губи своята човешка даденост, природа, и има изместване на истинския вложен в него, негова същност, негова индивидуалност. Вече ми идва на идея каква ще бъде темата за следващото наше предаване, което ще направим. Но аз искам тук да те прочета още един текст от Библията, да, който визира такива изполини, но преди това ще направим една кратка пауза. С академик Цветан Гайд си говорим за това кога ще дойде края на света, наближава ли, има ли някакви белези, които се изпълняват, и дали има нещо, което Библията споменава по този въпрос, започнахме. И сега искам да прочета преди паузата, ти казах едно друго, понеже говориш за изполини в духовно отношение, аз ще кажа, че имало и в физическо. Виж какво пише в числа 13:33. Там видяхме Енаковите синове от изполински род. И пред тях нам се виждаше, че сме като скакалци, такива се виждахме и на тях. Когато те отиват там, нали, разузнавачи пращат да видят тая земя, какво хубаво ли е, лошо ли, и казва, видяхме ги едни, ние им стигаме до тук. Какви са тия? Много може да спекулира върху това, но за мен, извинявай, че веднага акцентирам върху което е по-интересно за публиката. Да. Къде са тези сега? И какво означава днеска, защото щом говорихме от начало, ти каза за това, че има, нали, един вид за последните времена като ноевите дни. Да. Тук веднага визирам. Днешно време също има великани, велики. Хора, които почват да се чувстват като богове. За тях има друга медицина, друга биология или други технологии. Да не говорим, че в днешно време като богове някой изпраща дрон някъде, нещо се случва чрез дронове, чрез технологии. Това е всъщност нещо, което трябва да се замислим. В тази връзка исках да спомена, че не непременно трябва да мислим това съчетание, тази хибридизация, както много хора мислят, че трябва да стане чрез сексуален акт, както между мъж и жена, са едно извънземени. Да, аз това исках да попитам. Тези ангели, как, по какъв начин те трябва да се материализират, за да правят сношение с жена, от което да се роди син, ли? Как става тая работа? Не, ето, обяснявам ви един много прост начин, веднага ще го хванат хората, които... Да. Това е всъщност духове, които обладават души или тела по този начин. Доказателството, например, Христос, защото споменахме Библията, изобличава фарисеите, че са рожби на змията. Да. И даже интересно, това са ортодоксалните юдеи, това са книжници,
в закона Библията. С една дума, те познават идеално Библията и считат, че техен Бог е Творец. Да. Обаче той им казва в един момент, мога да го прочитат някои хора, сигурно си, казва, всъщност, моят отец е съвсем различен от вашия баща е дявола. Да. Дявол означава превод лъжец, значи някаква измама. Да. Има узурпатор, илюзия. Но той казва, той винаги търси да убие, да заколи, да погуби човеците. И това е интересно. Как е възможно, що им казва, че те са рожби на змията? Това е древен термин, който е много преди това, но той го директно го заявява. Това означава, че те са хибрид. Добре, как е възможно? Те не са имали контакт някакъв сексуален или нещо да, друго. Нали, то не може. Нали, нещо се случи. Означава, че по дух, т.е. има в тяхните вътрешности, той затова говори, че сърцата им са като мъртвешки гробници, че отвънка изглежда това е лицемерието. Иначе като са религиозни. Гробница, да. Значи човек може да е много религиозен. Той да. В днешно време това. Всъщност съвсем друг дух действа в него и съвсем друг хибрид е. Фактически той е хибрид на съвсем други мотиви и подбуди. Даже директно казва, вие казвате, че служите на Бога, но вие сте служители на Мамона. Казва, не може да служите на двама господари. Да. А Мамона е конкретен идол, също въпрос на хибридизация, определен дух. Да. Древните пророци също в тази религиозна форма са споделяли всъщност, че има едно изместване, едно подменяне. Това е между другото и темата на антихрист. Антихрист означава вместо Христос. Да. Хората мислят, че против Христос. Не, то е вместо имитация. То не е просто нещо против, а е изместване. Тата хибридизация виждаме, че по дух. Ами аз ще дам пример. Днешно не хората говорят за хибриди между извънземни и примерно и човеци, но това е голяма заблуда. Това не става на биологично ниво, това става точно на духовно, душевно, интелектуално ниво, в оня контекст, който казах, цели концепции и програми. Тече в момента възраждане на една религия, която е под формата извънземни в древността. И това си има пропаганда, има си един вид съвременните пророци. Да. Нищо, че те са визионери, че те са учени, но това са фактически една псевдонаука, която изведнъж внедрява в хората все повече точно душата на човека я прави да има вяра в, и да има убеждение и да търси контакт с извънземните. Всъщност, това исках да кажа, че душите на хората имат тая медиативна способност да материализират от, ще използвам квантовата физика, от тъмната материя, тъмната енергия. Това са невидимите светове. Под тъмна нямам предвид само... Да. А има при тънки светове, в които те са невидими за нас, но всъщност са също вид творение и също са някакъв вид материя, ако мога да кажем така, но невидима. Ти имам прит, но има материализация в триизмерното пространство посредством наблюдателя човека. Ако човека наблюдава, т.е. той вярва, убеден и наблюдава, той съдейства и става инкубатор не просто на идеи, на семена, на определени духовни същности. Т.е. същности, които идват от тъмната материя и тъмната енергия, говоря светлата материя енергия, видимия свят. Да. Това е. Т.е. от невидимите пространства, от паралелни реалности, в нашата реалност да навлезат такива сили. Това е за такова оплождане, има предвид, и такова смушение, което всъщност хората не разбират, че то е течащо и в момент. То от много време е било, но в последно време това е очевидно. И тук искам да кажа, и съвременният човек трябва да се замисли, примерно, в днешно време няма идоли, но човек, ако отиде в един филм и се идентифицира с даден герой, той поема и директно му се внедрява дори в неговото подсъзнание и несъзнавано, особено за младите хора, които нямат опит, цели концепции и мирогледни системи. Да. Пропагандата, нали? Понеже човек се идентифицира с героя, примерно му харесва и възприема неговата мирогледна система. И особено при децата, те още от съвсем малки са си гърти, те са потапят абсолютно в един виртуален свят, който живеят там. Това са съвременните храмове, само че в това не непременно визирам на Твореца. Говоря на определени сили, които всъщност не дряват, инкорпорират. Има голям проблем. Това значи е много по-опасно, отколкото абсолютно изглежда. Хората са просто слепи да видят, че всъщност това е тече и всъщност затова казвам, че духовната наука вижда отвъд само материалистичната наука, която се занимава само с проявеното. Ма преди проявеното, както и в човека, има много други пластове. Ние не мога да кажем, че сме само тяло, нали, биология. Да. И в този смисъл тъкът е такива процеси на хибридизация и този тип трансхуманизъм е много опасен, защото той разрушава самата конструкция, самото човешко същество и изменя он е първоначален замисъл и вложено един друго нещо, което е дихание, интелект, вложено в човека. И в този смисъл, ти споменай в началото, но и дори сексуалните в момента опити в транссексуална революция, да, това е също хибридизация.
Тоест, човека изведнъж му се вменяват някакви други неща, които никога в човешката история. Винаги е имало хомосексуализъм, винаги е имало извращение в сексуалната област, но никога това не е било превърнато в идеология, дори в религия, дори вид секта със своите емисари, своята пропаганда. Това число и когато се говори за екологичната криза и за края на света, но като гледна точка съвсем различна, в която също това си има идеология, също има признаците, ето край на света, като една религия, която винаги има бъдеще или край на света и някакво такова визиране. Но всъщност истината е тази. А света винаги е имал някакви кризи. Обаче важното Твореца как ги управлявал. Ако нещо се случи с творението, то е поради разумния дизайн, който е вложен в самото творение. То е абсурдно ние да мислим, че целият този интелект, който виждаме за всички живи същества, за всички тия закони, не са дизайнирани от самия Творец, посредством закони и информация. Той е той, който ги управлява и владее и в крайна сметка той затова е предрекал определени промени. Ще има край на света, но ще има начало на друг. Тоест не както да, някой го визира, така... просто защото в крайна сметка и някога света е се преформатирал, защото е имало точно нови извращения, до такава степен извращения с творението и с законите на творението, включително със свободният избор на човека, обсебването му, че било необходимо да има едно преочистване, т.е. да има отново връщане към първоначалното творение, към ония замисъл на човешкото същество като божествена амфибия. Може ли тогава да кажем, че всъщност краят на света няма да дойде заради изчерпване на ресурси, заради война, заради някаква друга външна намеса или някаква липса на духовност, а ще дойде заради хибридизацията на човека и желанието му той да премине в някаква друга форма, това вече да мине всякакви граници, нали, и да бъде преустановено точно това. Точно така. Това са по-скоро проекции. Това са външни резултати на вътрешни проблеми. Звучи ми логично проблеми. Това нещо. Даже трябва да говорим за екология. В днешно време много се говори. Първо трябва да има екология във вътрешните светове на човека. Човека трябва да се научи всъщност. Ние много говорим твоя ден, какво пием, какво яде и пие твоят, нали, твоят интелект, твоята душа, какво гълташ всеки ден. Това е много по-важно, защото то е първичното, откъдето произлиза след това всички проявления в физическия свят. Никога не съм виждал наистина такова влечение към някакви други такива тайни познания, които са толкова далече от същността на практика. А сега в момента има пандемия към такова. Също има, абсолютно това го знам със сигурност и в България, но се оказа, че и в цяла Европа така, пандемия за контакт с такива сили, с цел навреждане на друг. Това са магии, всякакви други такива. Това в New Age, ченелинг, това е страшно нещо. В духове водачи, ченелинг, това е масова практика и това е много опасно. Но искам сега да кажа само, да не останат някои от зрителите с погрешно впечатление. Това не означава, че трябва да сме против новите технологии. Въпросът е кой ги употребява. Първото падение било човеците познаването на добро и зло, което означава злото е злоупотреба, а добрата е праведната употреба. Да. Самото творение е създадено в добра употреба, а всъщност тази хибридизация, извращението, злоупотребата с даденостите довежда за всичкия този крах, което има в тлението, в смъртта на човека. Тоест, тази хибридизация, както някога, така и сега, проблема е в злоупотребата на онова, което е вложено в човека като познание, като способности да изследва, да прониква в творческите закони, в природата, всичко това, което седи в природата. Така че проблема е, че човечеството много бързо се развива в познаване на външните технологии, т.е. на материалната база, а много малко познава връзката с вътрешните светове и ония технологии, които са... И даже ни се отдалечаваме, даже. Абсолютно. Защото аз за мен иначе край на света изглеждаше нелогично. Честно да ти кажа, какъв край, на какъв свят, бе? Че ти ако видиш само преди 70 години какъв край на света е било, и то е било страшно, Втората световна война. Изглежда абсолютен апокалипсис. Ма то много пъти в историята хората са считали, че и за края на света. Край, то това пък сега как хубаво си живеем, има ядене, пиене, всичко си. Не? Медицината се развива добре, човешкият живот се удължава, имаш свобода да мислиш, да си правиш каквото си искаш. Не като едно време да те набиват на кол, защото си бил под 50 кг, нали, примерно. Значи си вещица, айде, нали, страшна работа. И от тая гледна точка, викаш и духовно се развива. Но всъщност, виж къде е тайната.
не е в свободата на, нали, на това, че можеш да... А в цялата... И то това нещо, между другото, в Библията е написано като една чаша на Вавилон, където пиеш от тая чаша на това блудстване, както там е. Може би точно това са тези фалшивите учения, които... Да, и даже резултат е казан. Влизат... И там има едно известие, то е на един мистичен език, се казва, че този Вавилон, т.е. това е света на множеството езици, нали, той е тази, как да кажа, кулата фрагментация, да. Фрагментация или опита, кулата, да се вдигне, това е повторно нещо, да бъде като сега Бога, ама без Бога. Да. Ние сега се опитваме да станем богове. Без Бога обаче. Нали, да. Това е много абсурдно, това го има и в учение, да, и в религия. Да. Да бъдеш Бог с Бога е едно okay, нещо, да. Но бъдеш Бог без Бога, това е нещо друго. Но ето, това е бунт на практика. Резултатът е казан. Казва, ще бъде светалище на бесовете и на всяка омразна птица. Между другото, това е много интересно, защото мога да го разгледаме. Там има и други такива на един мистичен език казани неща. Днеска най-голямата пандемия в човешкото общество е психичните заболявания. От всякакъв тип, от неврози, до всякакви депресии, това са най-леките форми, панически атаки, но всичко това е всъщност един пандемониум. Ако някой от древните дойде, ще го каже, че това е пандемониум. Ние ще го кажем нервни или психични. Обясни думата пандемониум. Ами означава, че навлизане на демонични сили. Демоните навсякъде. Навсякъде, да. Хората. Докато, нали, ние днес ще наречем болест, нали, шизофрения, ерикфоси, но това са цели структури, комплекси, както ги нарича Юнг, в мисленето на човека, които паразитират в неговия живот. Ако щете метод, ако щеш, Христо го разбери като цели комплекси на методология или модели на поведение. Това са духовни сили, които всъщност са облечени в днешно време, анонимни как са. Как да ги разберем, кои са? Ами, може да видим по поведението, по плодовете им, както е казано. То е резултата и много ясно е какво превръщат човека. И аз затова казвам, колкото и уж психологията, развита психиатрията, бум, се повече на тези проблеми. Швейцария 57%. Да, но не, то става масово, особено в западния свят, който от една страна е по... нали, развит в материалната сфера, обаче в другата има вакуум, който никога няма вакуум, запълва се с други неща. Така че в днешно време, дори когато говорим за екзорсизъм, той няма да е както по филмите, той е много смешен, но хората, ако искат да запазят чистота и как, смисъл под чистота има пред здраве, на психично здраве, трябва да се връщат към едно христосъзнание, едно човечество, което всъщност е не в хибридица с разни такива сили, но е човечество, което поначало е сътворено да бъде в симбиозът с творческия дух, с духа. Това са вече една голяма тема, която казваш аз споменах за началото. За екзорцизма и за филмите, двама много близки мои хора имам, които са присъствали на такова нещо. Като единия е на сестра му. Да. На много близък човек. Да. Невероятни неща са ми разказвали. Наистина е много страшно това нещо. Всъщност аз имам трима познати, един е стоя на твой стол и разказа за нещо, което е преживял, мисля, че в Бенин беше, в някаква държава. Аз имам също много опит в направо, тази област. Направо, неговото не беше толкова страшно. Да. Неговото не беше. Нещата тези ми разказаха, като един е бил в продължение на 3 часа някъде. Да. И двата са безрезултатни. На двамата. И в двата случая духът не е излязъл от човека. Защото това е проблема на религиозното мислене, защото религиозни хора обикновено го правят това. Още в древността описано това, че ако религиозните хора също са в хибрид, което споменах, да. В хибрид и пак са стъмни сили, т.е. вътрешни им живот не съответства, което е към фарисеите и садокеите, да. Към лицемерието, а в голяма степен това си някакъв кваз в повечето институциализирани религии. Да. Те нямат силата, защото това изисква нещо, в което ти имаш познание и власт. Това е много интересно. Тоест ти трябва да го владееш първо в собствения си свят, в хигиена и познаване, и за да имаш власт. Това е буквално духовна наука. Само ще в този смисъл искам да кажа, че има реално действие. Ние в тая посока сме видяли, че има методология, която хем е свързана с древния опит, но и най-вече това, което модерното познание, превода на тия реалности, защото те трябва да се преведат, хората да разберат за какво става дума. И реално има технологии за освобождение на човек. Добре, айде сега направо да кажем така.
понеже ни изтече времето. Да, а тя темата е, тя е безкрайна. Да, да. Дай да направим с теб следващата седмица още едно предаване, в което искам да говорим за това по какъв начин ние хората да се съхраним, добре, нас, семействата, децата ни, близките ни, хората около нас, да се съхраним в това последно време и да можем не само да оцелеем, но и да бъдем успешни. Добре. Това да закриеме сега с това. Ако искаш да кажеш нещо като последно, като пожелание на нашите зрители. Истината е, че действително не е достатъчно само да направим диагноза, трябва да дадем и решение, лекарство, антидот, противоотрова. Скъпи зрители на телевизия България, видяхте в какви теми влязохме с академик Цветан Гайд и че тая тема на практика ние не можем да изчерпим за един час. Затова ви казвам, гледайте следващото наше предаване, защото то ще бъде другата седмица, защото ще бъде по-практично. Разбрахме долу-горе каква е ситуацията, но какво ние трябва да направим в тази ситуация? Какви модели, какви правила да следваме, за да можем да се съхраним нас и нашите близки? Ще го говорим това нещо следващата седмица. А сега ви пожелаваме всичко добро и до скоро виждане.